Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщният ни хляб дай ни днес и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но ни избави от лукавия. На Господа да се помолим, Господи помилуй. Човеколюбиви Господи и Спасителю наш Исусе Христе, молим Те милостиво да благословиш настоящата 2008 година, за да бъде тази година наистина благословена в нашия живот, да ни донесе много успех, много радост, здраве, щастие и успех във всяко добро и благоугодно на Тебе дело. Просветли със светлината на Светия Твой Дух нашите духовни очи, за да възприемаме Твоето Слово, да го разбираме правилно и да го прилагаме на практика в нашия живот, за да спасиме душите си, Господи, за Твоя слава и за слава на Светата и Живототворяща Тройца, Отец, Син и Свети Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Бог да благослови наистина тази учебна година. Заповядайте. И така, брати и сестри, както ви казах миналия път, тази вечер ще разгледаме живота и по-точно най-важните събития от живота на двама така известни първохристияни. Един е първоапостол, бих казал, и голям проповедник на християнството, свети апостол Павел. А другият, за който ще стане реч тази дума, се казва Анания. Нашият Господ Исус Христос дойде, според Неговите думи, да подири и да спаси погиналите човешки души. Това е смисълът на Неговото идване, на Неговото въплощаване на земята. И сам в своята голяма любов към хората, Той отдаде живота си, за да плати откупът за сторените от хората грехове, за сторените от хората обиди към Бога. Ние разбираме, че християните, търсещи спасение, би трябвало да споделят Христовият кръст. Би трябвало да понесат и те част от Христовото бреме. Да станат съучастници в делото на примирение между човешкия род и Бога. Това е един важен пункт, който всеки от вас добре трябва да разбере. Ние, християните, като съработници Божии, трябва да понесеме част от тежестта, която е поел сам върху себе си Христос. Не че ще допринесеме нещо за Неговата изкупителна жертва или за Неговото спасително дело тук на земята, а просто ще станеме съпричастни и бидейки съпричастни към Неговото дело, ще изпросиме от Бога милост за самите нас, за нашите души. За съжаление, брати и сестри, малцина достигат до това прозрение за християнството, за практикуването на истинската Христова вяра, а именно, че работейки за спасението на своите ближни, а не само за собственото си спасение, те работят за спасението на собствените си души също. Повечето хора или повечето християни предпочитат топлата и уютна църковна атмосфера, нежните песни на църковния хор, спокойствието и сигурността. Мнозина идват в църквата именно за това. Да намерят спокойствие, утеха. Много пъти ми казват хората, влизам в храма и изведнъж се чувствам спокоен. Като че ли някаква топлина, нежна, мека топлина се разлива по тялото ми. Спомням си за една реклама по телевизията. И ставам спокоен. Да, така е. Трябва да си спокоен. Но християнството не е само в спокойствието на нещата, а в съпричастността към делото на Исуса Христа и в твърдата решимост да понесеш и ти сам върху себе си част от Христовото бреме, в което несъмнено са включени и страданията, и неприятностите, и трудностите, които ни очакват в този живот. Обикновено такива християни
които обичат спокойствието, умело богословствуват, постят и редовно се причастяват. Поне моите наблюдения са такиви. Мислят как да се ухристовят, та не вече те да живеят, а Христос да живее в тях, както е казано в Галатияни 2 глава 20 стих. За съжаление обаче, брати и сестри, това са само празни фрази и празни думи. Това ли обаче истинното състояние на нещата? Това ли иска Бог от нас? Можеш ли да бъдеш ученик на Христос, мислейки единствено за себе си, живейки в своя малък егоистичен свят на уют, спокойствие, сигурност и благоденствие? Не бива да се мамим, брати и сестри, никой не може да бъде Христов последовател за дълго, без да сподели вярата и сърцето си с онези, които имат нужда от свидетелствуване, от човешка помощ, от човешка грижа. Няма да се наречеш Христов ученик, докато не си готов като Христос да положиш душата си за своите ближни, докато не пожертваш спокойствието си, за да помогнеш на изпадналия в беда, докато не отделиш от залъкът си за гладния и от питието си за жадния. Неотдавна една много добра християнка дойде и ми каза така. Беше точно на Коледа. Не става въпрос за тази Коледа, беше друга Коледа. Бяхме се събрали и така хубаво си хапвахме и си пивахме, имахме и гости, наши роднини бяха дошли. И знаеш, се звънна на звънеца, те живеят на петия етаж. Отвори вратата, няма никой. Очевидно някой нямаше ключ, казва долу. Когато погледнах през прозореца, видях долу някакъв клошар, който излежа звънеше на посоки по звънците. И му сказа, какво искаш? И той каза ми, нещо за ядене. И тя му каза, абе, аз се махай от тук, какъв си ти? И приключил разговора. И след като мина известно време, очевидно, тя се беше замислила за своето поведение, изповяда този грях и Бог и го прости, разбира се, защото Бог тогава просто е изпитал докъде достигат нейните християнски чувства, като изпраща един клошар, който предизвиква единствено отвращение, нали, когато го видиш. Но в крайна сметка Бог и за него умрял на кръста, и за него е прилял кръвта си, и Бог и него извикал към живот на тази земя, нещо изключително ценно, и му го е дал, както и на всеки един от нас. Въпросът сега, брати и сестри, е как да накараме себе си да излезнем от черупката на еснавщината и на лицемерието, да погледнем на християнството не само като на освещение и подкрепа за нас, но и като начална и отправна точка за достигане до неспасените и помощ за нуждаещите се. Ще стане ли това факт единствено чрез слушане на беседи, примерно, и на различни добре скълъпени проповеди? Или може би ще стане чрез изучаване на различни стратегии и начини на мислене относно невярващите, които и сега са развивани чрез социологическите изследвания? Твърдо не, брати и сестри. С слушане на проповеди и с четене на хубави поучителни книжки трудно може човек да се научи на тези неща, които до голяма степен зависят от сърдечното настроение и от искренността, с която приемаш вярата си. Защото без тази искреност твоята вяра ще бъде просто мъртва форма и никога няма да се превърне в нещо живо, действено и съществено. Пътят да постигнем мотивацията, която ни е необходима, е да бъдем наистина мъже и жени, които се молят искрено на Бога, които очакват Той да чува техните молитви, които прекарват достатъчно време със своя Спасител, с обекта на своята вяра и на своята надежда. Това е начинът, който би помогнал да виждаме с Неговите очи, да чувстваме и да живеем с ритъмът на Неговото сърце. Целта на серията от беседи, които провеждаме сега, е да се научим именно да се молим искрено, от все сърце, като първоначално подражаваме на старо и новозаветните светии,
говорили на Бога по различни поводи, за да се научим и ние на уроците, които те са се научили. Човекът, с когото ще се занимаем днес, както казах отначало, се казва Анания. Поне той ще е първият, с който ще се занимаем, чиято история откриваме в книга Деяния на светите апостоли в 9 глава. Свети апостол Павел, големият апостол, по-късно си спомня за Анания, като го описва със следните думи. Мъж благочестив, казва Павел, по закона, с добро име между всички юдеи в Дамаск. Той е обичал Бога на Стария Завет, а законите, с които е израснал в юдейската вяра, е спазвал най-състриктно с вяра и с посветеност. Когато обаче Анания чува Евангелието или благовестието за Исуса Христа, бидейки мъдър, добре подготвен и познаващ писанията човек, той веднага разбира с кого има работа и с кого се среща и от все сърце приема Христос и посвещава живота си именно на Него. Той не се колебае да изостави вярата на своите отци, до толкова доколкото я изоставя, тръгвайки след Христос, и да тръгне след очакваният от евреите Месия, който обаче все още не е разпознат от повечето от тях. Това е бил сериозен човек, дълбок, истински евреин, християнин, който е продължил да живее с уважение към евреите, не християни, негови съграждани и съседи. Няма свидетелство, брати и сестри, в книгата Деяния на светите апостоли, Анания да е бил нещо повече от един обикновен човек. За него не се казва да е бил водач, примерно на църквата в Дамаск, нито да е бил надарен с особени качества и дарби. Той е бил просто един добър човек, обичаш истината и живеещ почтен живот съгласно своята вяра. Вероятно, един подобен човек би стоял добре и между нас, тук, в нашата църква. Смятам, че и тук има хора, подобни на него, които често се молят, и то от все сърце, които се стараят да живеят според вярата си и чийто живот в Христа е искрен. Повечето от нас обаче не могат да си представят, че Бог би им определил да играят някаква ключова роля в някакви важни събития. Но понякога нещата така се извъртат, че както ще видим, един най-обикновен човек, както е Анания, ще стане Божи служител в един от най-критичните моменти в цялата история на християнството и следователно в историята на света. Неговата молитва, върху която ще се спрем накратко, е диалог, проведен с Бога. И аз искам да прочета тези няколко стиха, където е разказана тази история. Деяния, 9 глава, от 10 до 19 стих ще прочета. Пак ви моля, носете си поне новите завети, за да можете да следите текста. И така. А в Дамаск, пише писателят на Деяния апостолски, а всички вярваме, че това е светия апостол евангелист Лука, според църковната традиция, а в Дамаск имаше един ученик на име Анания, комуто във видение Господ каза: Анание! Той отговори: Ето ме, Господи! А Господ му рече: Стани, та иди на улицата, която се нарича Права, и подири в Юдината къща един търсянин на име Савел. Ето той се моли и видя в видение мъж на име Анания, влязъл и възложил ръка върху него, за да прогледа. Анания отговори: Господи, слушал съм от мнозина за този човек,
колко зло е сторил на твоите светии в Йерусалим. Той и тук има власт от първосвещениците да върже всички, които призовават твоето име. Но Господ му каза: иди, защото той ми е избран съд, за да понесе името ми пред народи, царе и синове Израилеви. И аз ще му покажа колко трябва той да пострада за мое име. Анания отиде и влезе в къщата и като възложи върху му ръце, рече: брате Савле, Господ Исус, който ти се яви по пътя, по който дохождаше ти, ме прати, за да прогледаш и да се изпълниш с Дух Свети. И изведнъж сякаш люспи паднаха от очите му и той веднага прогледа и като стана, покръсти се. А като прие храна, подкрепи се. До тук ще спреме. Както виждате, Анания изпълнява това, което му заповядва Господ, за да прогледне Савел, гонителят на християните. Историята на Савел от Тарс, брати и сестри, е започнала 2 глави по-рано. В 7 глава, 58 стих, за пръв път се споменава неговото име в книгата на Деянията. И наистина той е много по-известен не като Савел, а като апостол Павел. Той започва живота си с жестока вражда срещу Исус Христос и последователите му. Той се е радвал, когато първомъченик и архидиакон Стефан е убит с камъни, а след това с ентусиазъм и жар е преследвал и вкарвал в затвора вярващите в Юдея. Той си е издействал разрешение да разшири зоната на преследването чак до Дамаск. По пътя за Дамаск обаче среща Господа в ослепителна светлина и глас, идващ от небето. Савел пада на земята напълно сляп. Ужасен от Божието явяване и изпълнен със страх, той се подчинява на заповедта и продължава към Дамаск, очаквайки нови инструкции. Савел разбира, че Исус Христос е говорил с него и че той, Савел, е просто един дребен, жалък и недостоен дори да слуша гласа на Господа човек. Знае ли вече също, че животът му се преобръща завинаги? Дни наред, след като Христос му се явява по пътя за Дамаск, Савел пътува за града без храна и вода. Той не вижда абсолютно нищо, а времето му минава в молитва към Бога, без да е сигурен в нищо от това, което го очаква в бъдещето. И така, брати и сестри, тази история вие предполагам, че сте я прочели и я знаете. Всеки може да я прочете в Деяните на светите апостоли. Историята за обръщането на Савел, на гонителя на християните. И така, Анания, при който сега Бог изпраща Савел, Анания знае, че Савел от Тарс е враг и преследва християни. Защото всички са знаели, всички са страхували, всички са криели. Те са знаели, че той идва, за да преследва хора. Имали са информация за това. Анания, като член на Дамаската църква, е знаел всичко това. Знаел е, че плановете му на Савел да унищожи повярвалите евреи като него в Дамаск са категорични. Онова обаче, което Анания не знае, е, че Бог се е докоснал в крайна сметка във видение до Савел. Какво можем сега да научим от молитвата на Анания? Преди всичко, когато Исус Христос проговаря на Анания, неговия спонтанен отговор е: ето ме.
А в Дамаск имаше един ученик на име Анания, комуто във видение Господ каза: Анания. Той отговори: ето ме, Господи. 10 стих е това, на 9 глава. Това е добър отговор, брати и сестри. Ако усетите или чуете, че Бог ви заговаря, най-мъдрото нещо е да кажете: ето ме, Господи. Това предполага, че вие ще се съгласите с онова, което ще чуете от Бога. Като казваме това, ще забележим, че когато Анания получава заповед да се срещне с този опасен човек в града, неговият отговор е друг. И наистина, ако отвориме в 13 стих, виждаме: Анания отговори, след като Господ му каза какво да направи: Господи, слушал съм от мнозина за този човек колко зло е сторил на Твоите свети и в Йерусалим. В нашия превод остротата в израза е избегната, брати и сестри, но навсякъде в другите преводи е написано не просто Господи, слушал съм, а но Господи, слушал съм от мнозина за този човек. Значи отговорът на Анания започва: но Господи, слушал съм. Той се опитва в случая, трябва добре да разберете, да поправи едва ли не Господ, като смята, че трябва да информира Господа за нещо, което вероятно Господ не знае. Той иска да му каже кой е всъщност Савел. Аз също си мисля, че в нашите молитви към Бога трябва да има и от двете. И от пълното съгласяване: ето ме, Господи, и до това: но Господи, в крайна сметка, ние вярваме и отговаряме, и приемаме, че онова, което ни се казва, е доброто за нас. Но ние също можем да задаваме и въпросите, които ни тревожат и измъчват. Можем да питаме: какво мислиш ти, Боже? Правилно ли бих постъпил в случая? Или правилно ли е мястото, към което съм тръгнал? Нима това е възможно и прочее. Господ приема и двете, и благоволи към нас и в двата случая, при послушание и при въпроси към Него. Можем спокойно да се идентифицираме с Анания. И за нас тук има опасни хора. Дори и тук, в нашата църква и в България по принцип, има опасни хора, има групи, има идеи, които ни тревожат и които ни плашат. Не ме изпращате там, бихме казали, ако някой ви предложи да ви изпрати сред такива хора, които са опасни. Всеки от нас би казал: но Господи, не ме изпращай там, не ми се ходи там. В случай това прави Анания. Нека се поставим на мястото му. Савел от Тарс идва с законни документи, даващи му право да залавя вярващите и да ги откарва в затвора в Йерусалим, където те след кратък съд ще бъдат убити. Това е един опасен човек, виновен за ужасни престъпления в миналото и с намерение да продължава и занапред. Ако аз отида и се помоля за него и той ме види по някакъв начин, си мисли Анания, кой ще бъде първата му жертва? Естествено, аз. Кои са хората, които ужасяват и нас, брати и сестри? Много пъти аз съм се ужасявал от търговците на религиозна вяра, примерно, които оплячкосват душите на слабите хора. Самопроизвелите се Божии помазаници, лишени от толерантност, готови дори да убиват в името на Бога за национална или расова чистота или чест. Души, които се кланят на парите и разпростират своят култ навсякъде. Лъже философи, каквито има много днес, които с ученията си рушат живота и красотата, вложена в него от Твореца, като прокламират свобода на избора или свобода на личността и прочее. Какво още можем да научим от молитвата на Анания? Първо, на него му е казано: иди на улицата, която се нарича Права, а той се сепва и казва: чакай за момент, не ми се ще много да ходя там, но Господ заповядва, върви.
Бог желая тази молитва, разговор, брати и сестри, да прерасне в послушание. Анания ще познае волята Божия, не чрез дискусия в този случай, а чрез послушание, което отмахва всяка несигурност. По-нататък виждаме Бог да казва на Анания, че този мъж от Тарс, Савел, ще играе важна роля в неговите планове за напред. Той ще стане негов избран съд. Аз бих казал, по-точният превод би бил негов избран инструмент, средство, чрез което Бог ще извърши спасение за мнозина. Той ще страда много. Дори по време на ужасното му минало, Савел се е оказал способен за нещо извънредно и изключително. И затова Господ се е спрял на него и го е избрал. Определил е роля и планове за него в бъдеще. Това ми навежда на мисълта за един отказ от откровение, където Бог се обръща към коя църква, Лаодикийската ли, коя беше, и им казва: не ми харесва това, че нито си топъл, нито си студен. Но понеже си топлохладен и не си нищо определено, ще бъдеш изблюван в крайна сметка, изхвърлен от царството. В случая Бог цени, когато човек с жар и с страст, макар и по някакъв път на грешен път, както е бил Савел, нали, преследва идеални неща. Става въпрос за идеи и за вяра, духовна вяра. И когато Бог се докосна в сърцето му, по същия начин той се преобръща и тръгва във верния и прав път. Това е ценното случая. Отколкото да бъдеш топлокладен и безразличен, да не те интересува нищо и да преживееш живота си на тази земя като някаква просто неопределена монада, да не кажа някаква лоша дума. Затова Бог се спира на Савел. Както ви обърна внимание по-напред, Анания става един от основните фактори в историята за разпространение на Евангелието и въобще в световната история. Свети апостол Павел ще напише почти половината от Новия Завет, брати и сестри. Свети апостол Павел ще основе църкви из цялата Римска империя и най-точно и систематично ще изясни значението на Евангелието за хората извън юдаизма. Той ще говори не само на евреите, но и на всички култури по света за Божиите спасителни пътища. Словата му ще проникнат в Европа, Азия, Африка, по-късно до всеки край на света. Християнската проповед ще прехвърли границата на еврейската култура и ще се превърне в световна, универсална религия, за да могат и хора като нас, които не сме евреи, да чуят ясно и убедително, че Бог, Исус Христос, ни обича. Никой не го е казал по-ясно от св. Апостол Павел. Ничия проповед не е съхранила и предала тази истина по-ясно и по-точно от него. Никой като св. Апостол Павел не е достигнал дълбочината на прозренията за Божията любов и за Божия промисъл. И представете си сега, Анания, този обикновен, добър юдео-християнин, е бил там в този ден, когато този същия Павел се е покръстил, когато е приел християнството в името на нашия Господ Исус Христос, и този Анания, възлагайки ръцете си върху него, е направил очите на Павел да прогледнат и той да започне своя нов живот, своя нов път от тук насетне. Път, който ще остави такава дълбока следа в историята на човешкия род, че както виждате и днес, ние с вас се занимаваме с един човек, живял преди повече от 2000 години. Анания, както ви казах, изиграва решителната роля. Никой не е бил в съзнанието вътре, в сърцето на Анания, когато Бог му е говорил. Никой не е чул точните думи, които Господ му е казал. Но всички знаят, че Анания е този, който е обърнал Савел. И той от Савел е станал Павел.
Анания бил обикновен човек, но Бог му дава възможност и привилегията да участва в нещо изключително. Следващото наблюдение, което ще направим, е, че други важни събития се случват още преди Анания да се е появи в историята, неща, които на него не са били известни. Словото Божие твърди, че делата, които предстоят да извършим и в които ще се замесим за добро или зло, са предузнати и ясни за Бога и ни очакват в бъдещето. Анания не е знаел, че екзекуторът на християните вече е усмирен от Бога. И затова с тревожно сърце, потопено в молитва, очаква да чуе от Бога дума на кураж и насърчение. Все пак да не забравяме, Анания е бил човек, който имал чувства, който имал страхове, който имал притеснения. Анания е имал нужда от Божията подкрепа, от едно потвърждение, че Бог има по-големи планове за този Савел, към когото той е насочен. Брати и сестри, искам накрая да видим още нещо много важно в тази история. Когато Анания, изпълнен със страх, със трепет, че ще бъде едва ли не убит и унищожен, се вслушва в Божия глас, обърнете внимание как от все сърце той приема своята роля и смело тръгва към този опасен човек, Савел. Следващия момент, в следващите стихове, ние виждаме с каква голяма нежност и любов Анания се отнася вече към Савел, след като Бог му е разкрил тайната за неговото бъдеще. Анания отива и възлага ръцете си върху главата на Савел. Докосва се до него, сиреч. Проявява така една искрено братско отношение. А след това той го нарича братко. Този същия, който е стоял и е пазал дрехите на онези, които са убили Стефан с камъни, този, който гони, убива, е наречен от Анания братко и Анания слага ръката си върху главата му. Приема го и окръщава от все сърце. Отношението, което проявява Анания, е вече абсолютно безрезервно и открито. Искам само за миг да насоча пак вниманието ви върху това, което всъщност искам да ви кажа с историята на Анания. По някой път Бог ни праща на различни места, където на нас не ни се ходи. Някой път хората, към които Бог насочва нашето внимание, не са ни симпатични. Някой път те могат да ни отблъскват физически дори. Но ние трябва добре да осъзнаваме нашето място като християни в църквата на нашия Господ Исус Христос. Ето сам Господ показа на Анания, че онова, което той желае да бъде извършено, онова, което ние с вас откриваме в неговите заповеди, а те са две най-важни. Първата е да обичаш Бога и да му се покланяш от цялото си сърце, с целия си разум и с цялото си същество. А втората подобна не е да обичаш твоя ближен, както себе си. Това е всъщност същественото, което ще ни направи християни. А не всички други формални, повърхностни изпълнения. Когато се приближиш към един човек, който те моли за нещо и се погносиш от него и с отвращение го отминеш, ти вече не си това, за което се мислиш или не си това, за което се представяш пред Бога. Като преминаваме сега, брати и сестри, от Анания и неговата история по-нататъка, откриваме и друг подобен на този урок относно молитвата, отваряща сърцето към неповярвалите, изгубени хора, души. И това го откриваме именно в 10-та глава на Деянията на апостолите, в следващата глава. В 9-та глава се запознахме с разказът за врага Савел, приобщен към Божието семейство от един добър човек, Анания.
А сега в 10-та глава от книгата на Деяните на Свитите Апостоли ще видим подобна история със същата постройка. Там е разказана историята на Корнилий, римски стотник, чиято задача там е била да следи и да предотвратява изстъпленията на ортодоксалните евреи срещу младите християнски общности. Самият Корнилий също е бил, вероятно, обект на злоба и сквернословие, като езичник и недостоен за Божият народ чужденец. Нормалните отношения, брати и сестри, приятелството са били невъзможни между евреи и езичници. Но този езичник е бил обикнат от Бога и апостол Петър е този, който е повикан от Господа, за да се погрижи за него. В една предишна беседа миналата година ние разглеждахме точно този проблем за разделението, което е съществувало между евреите конкретно и между езичниците. Затова докъде се допускани езичници в храма, докъде можеш да вървиш с тях, доколко можеш да споделиш с тях. Евреите са били безкомпромисни в това отношение и те продължават да са същите. Езичника за тях си остава езичник. Думата за езичник на еврейски, нали, е като изпражнение на български. Това означава за евреите езичник. И така се отнасят към него, когато си говорят помежду си. И така, искам да прочита, извинете, този текст, който ни разказва за Корнилий. Слушайте внимателно. 10 глава от 1 до 22 стих. Имаше в Кесария един човек на име Корнилий, стотник от полка, наречен Италийски. Мъж благочестив и богобоязлив. С целия си дом той правеше на народа много милостини и винаги се молеше. Около 9-я час през деня той видя явно във видение ангел Божий, който влезе при него и му рече: Корнилие! А той се вгледа в него и оплашен каза: Какво, Господи? Ангелът му отговори: Твоите молитви и Твоите милостини възлязоха за спомен пред Бога. И сега прати човеци в Иопия и повикай Симона, наричан Петър. Той е на гости у някой си усмър Симона, чиято къща се намира при морето. Той ще ти каже думи, чрез които ще се спасиш ти и целият ти дом. Като си отиде ангелът, който му бе говорил, Корнилий повика двама от своите слуги и един благочестив войник от уния, които постоянно се намираха при него, и като им разказа всичко, прати ги в Иопия. На другия ден, когато пътуваха те и наближаваха до града, Петър, около 6-я час, се качи на плоския покрив на къщата да се помоли. И като поогладня, поиска да яде, докато му приготвиха, той се унесе. И вижда небето отворено и някакъв съд да слиза към него, сякаш голямо платнище, привързано за четирите краища, изпускано на земята. В него имаше всички земни четвероноги, зверове, влечуги и птици небесни. И чу се глас към него: Стани, Петре, заколи и яш. А Петър рече: Не, Господи, защото никога не съм ял нищо мръсно или нечисто. И повторно глас биде към него: Което Бог е очистил, ти не считай за нечисто. Това биде три пъти. И съдът пак се дигна към небето. И когато Петър беше в недоумение какво ли значи видението, което видя, ето човеците, изпратени от Корнилия, разпитвайки за Симоновата къща, спряха се пред вратата. И като повика едного, питаха: Тук ли гостува Симон, наричан Петър? И докато Петър размисляше за видението, духът му рече: Ето, търсят те трима души. Стани, слез и иди с тях, без да се двумиш, ни най-малко, защото аз ги изпратих. Като слезе при човеците, пратени от Корнилия при него, Петър рече: Аз съм той, когото търсите, по каква работа сте дошли? А те отговориха: Стотник Корнилий, мъж добродетелен и богобоязлив,
с добро име между целия народ юдейски, получи от ангел свети откровение да те повика в къщата си и да послуша твоите речи. До тук ще спреме. Проблемът, брати и сестри, на свети апостол Петър в случая, за който ще кажем няколко думи, съвсем накратко, не е същия както на Анания. Тук не става въпрос за някаква опасност. Нали? Корнилий е бил римски стотник, но той е бил там, за да опазва реда. Той не е заплашвал никой. Напротив, Корнилий кани Петър най-учтиво. Имате предвид, че тези текстове са работени, преписвани, записвани и така нататък. Ние знаем, че в тях е отразена самата истина, защото Светия Дух е този, който направлява свещените писатели, но никъде не е възможно, не е невъзможно наистина и да има някоя думичка или нещо пропуснато и така. Затова ние трябва да гледаме текста винаги в неговата цялостност, в неговия контекст. И когато се свържат събитията, ние виждаме всъщност какъв е техния смисъл. Апостол Петър е бил ортодоксален евреин, преди да приеме Христа. Той не е ял никога нищо нечисто, както чухте. Защото за евреите едни храни са чисти, други са нечисти. Или ядеш всичко чисто според еврейски закон, или не си никакъв юдеин. И не си достоен да се наречеш нито на член на юдейското общество, нито на юдейската синагога. Такъв е бил Петър. Той е бил също така краен в своите разбирания, бил е прям човек според всичко, което знаеме за него. Проблема с Петър обаче е друг. За Петър се явява едно известно неудобство от евентуалните притеснения и ядове, които би си имал. Той не е искал по никакъв начин да отиде в къщата на Корнилий, защото разделението между евреи и езичници е продължавало с пълна сила. Не са минали няколко години от събитията, които са станали в Ерусалим. Евреите са, въпреки че са приели християнството, една част от тях са продължавали да ненавиждат езичниците. И не са очаквали езичници да влезнат в техното общество, в техната среда. По този начин се е пречило на разпространението на християнската църква. Тогава обаче Исус, както разбираме, се намесва. Когато се явява това видение на Петър и когато чува този глас, който казва: Петре, което Бог е очистил, ти не считай за нечисто. Презумцията е, ти смяташ Корнилий за нечист, но аз ти казвам, той е чист. Следователно, заповядвам ти да отидеш при него. Нека се отъждествим с реакцията на Петър, като помислим за случая с други по-близки до нас понятия. Например, колко от нас, брати и сестри, защото ние някой път мислиме за евреите, само че те са крайни в своите разбирания, но това не е истина. Ние сме още по-крайни. Колко от нас с удоволствие ще станат сега, ако ни възложат тази задача, и ще тръгнат, примерно, да посетят затворници по затвори? Колко от нас биха отишли да прекарат няколко часа в домове за бездомници, примерно? Колко от нас ще отидат в някоя спасителна мисия, примерно, където има противодействие на християнската религия, примерно в арабския свят? Колко от нас с удоволствие ще отидат в една клиника за болни от СПИН, за да работят там и да послужат на болните хора там, независимо какви са, християни ли са или не са? Колко биха отишли да работят в център за наркомани, примерно? Колко биха отишли да проповядват Евангелието в квартали, където знаем, че не е много приятно да се движиш, като филиповци, примерно, и други? Където се, така да се каже, се събират хора, за които повечето казват, че са измет на обществото. Обикновено подобни места, брати и сестри, са ни омразни и на нас не ни се ходи там. Вярно ли е? Така ли е? И ние, тук ни е добре в църквата, но в крайна сметка тези хора имат нужда от нашата помощ. Ето, че и ние по същия начин по някой път действаме с нежелание, без ентусиазъм, тези неща ни отблъскват, тези хора ни отблъскват. Не искам да бъда лицемер пред вас.
Такива усещания изпитвам и аз. Когато някой път вида, че тук са влезли някакви така нелицеприятни, мургави наши сънародници, съграждани, и мене нещо така ме... Но си казвам, добре де, ами ако са дошли наистина, за да чуят Словото Божие, Евангелието на нашия Господ, ами ако сам Господ чрез тях ме провокира сега да види моята реакция, най-лесно е да ги изгониш. Но какво правиш тогава? Тогава ти разделяш хората. Нали? А Бог не дели никой. Бог праща дъжд над правени и над неправени. Слънцето грее за всички, планетата да си върви по своя път и всички сме върху нея в крайна сметка. Онова, което братя и сестри обаче открива Петър, когато изпълнява волята на Бог, на нашия Господ Исус Христос, когато става с тези пратеници и отива в домът на Корнилий, крайна сметка той открива там един наистина нежен, добросърдечен, благочестив и боголюбив и богобоязлив езичник. От друга страна, брати и сестри, събрани и места, където се събират примерно не такива, каквито ви описах преди малко, а обратно, силните на деня, хора със средства, с възможности, към които всички като че ли се стремят като мухи на мед. Такива места също може да са отблъскващи и нежелани. И те често се оказват пълни с суета, с кич и с простотия, и вие всички сте свидетели на това нещо. Ние виждаме как някои ново богаташи днес или новоизлюпени политици, да не им казвам имената тук, защото ще се подразните и вие, не искам да сквернослова в храма, се превърнаха просто в едни отрепки, бих казал. Парите ги съсипаха, унищожиха моралния им вид, моралният им образ. Те станаха неузнаваеми за онези, които наистина ги познават какви са. Как е възможно Бог да ни изпраща сред такива и тем подобни хора, се питаме някога ние. Защо Бог ни праща там? Но Бог може да изпрати своите верни брати и сестри на всяко подобно място. И онова, което Той е счел за чисто, ние не бива да отхвърляме като нечисто. И в двата случая с Анания, първия случай, и сега с Петър, откриваме, че Божият служител трябва да се научи да вижда онова, което обикновено е невидимо за очите. Как да се получим от тези уроци с Анания и Петър? Преди всичко ние нямаше да чуем оплакванията на тези мъже, ако мястото, където Бог ги изпращаше, не беше нежелано и отблъскващо. Следователно трябва да се осланяме и на Божията благодат. Чистото за Бога, брати и сестри, чистото за Бога, да не считаме за нечисто нашият произход, култура или вероисповедание не ни ползват с нищо пред Бога, ако ние не сме очистени дълбоко и цялостно чрез Божието Слово. То е, което освещава и очиства. Ние също в Божиите очи, ние също, брати и сестри, с вас в Божиите очи сме нещо, което е отблъскващо, нечисто, вонящо. Представете си в Божиите очи какво представляваме ние с вас. Ние също щяхме да правим грешни, опасни неща, ако Бог не се беше смилил към нас. Ако Той не беше ни дал онова, което не сме заслужили сами. Редовите християни, брати и сестри, са царски синове и дъщери и живеят с един невидим за другите статут на красота, цел, изтъкнато си благородство, идващи от обитаващото в тях Божие присъствие. Мисиите на Анания и Петър са да разширят обхвата на променящата личности и съдби сила на Евангелието в живота на хора, които в противен случай не биха имали никаква надежда. Каква надежда би имал Савел? Каква надежда би имал Корнилий, ако тези хора не се беха вслушали в Божия глас и не беха поели риска да станат и да отидат, да проповядват Словото Божие и да спасат по този начин душите на тези свои, така да се каже, братя,
защото ние всички сме брати в очите на Бога. Подобно на тези двама мъже, ние също трябва да развием в себе си желание, времето прекарано в молитва да прерасне и в срещи, и в контакти с тези, които се нуждаят от благата вест за тяхно спасение и надежда. Много се зарадвах, когато вчера и ония ден отворих сайта на Двери БГ и видях, че в Русия, ние въпреки, че Русия по различни исторически причини ту я харесваме, ту не я харесваме, но там виждаме нещо добро. Някакъв свещеник в Москва е предприел курсове, които провежда той, за уличен евангелизъм. За евангелизъм в православния смисъл. Нали? Значи, Руската православна църква разбира необходимостта, че ние не трябва само да стоим затворени в черквите, а трябва да се освободим от всички притеснения, да излеземе след нашите брати и сестри, дори на улицата, дори в трамвая, дори в автобуса, дори навсякъде, където ги срещат, и смело да им говорим за Исуса Христа и за Божието име, за Светата Божия църква. Онези от вас, които не са го видяли, имат компютър, нека погледнат и ще го видят веднага този материал, което наистина ме зарадва. От друга страна, това е един апел и към вас. Аз умишлено сега няма да слагам нито обяви, нито нищо. Но искам да видя вие какво можете да направите за нашите срещи, за нашите беседи. Дали можете да доведете някого, дали можете да спечелите макар и един човек за нашата, така мисля, че благородна в Бога кауза. И за да завърша, ще кажа първо онова, което премахна бариерите пред Анания и Петър, за да изпълнят възложените им задачи, беше времето прекарано от двамата в разговор с Исус за онова, което се очаква от тях и което трябва да свършат. Имайки примера на Господа Исуса Христа пред очи, ние се мотивираме за среща с отхвърлените и аутсайдерите на обществото. Второ, помислете за Анания като човек, който наистина е произвел, така да се каже, един истински апостол, какъвто е Павел. Всичко, което знаем за този човек, както казах, е, че е бил само добър човек, посветен на Бога и благочестив. Но това се оказва достатъчно, брати и сестри, за да се задейства силата на свидетелството за Христа и да си готов с радост да отдадеш това, което ти е било дадено. Слепият Савел се нуждаеше само от едно нещо, от някой, който познава Иисуса достатъчно добре, за да го прегърне и да каже искрено: брате Савле, прогледни, и се кръсти в името на Исуса Христа. Понякога молитвата води към приключение. Очаква се от нас да бъдем хора, които не само се оттеглят на молитва, но и напредват заради молитвата. Сам Исус Христос има един сбит мисионерски призив, ако щете, подсказваш ни кой е Той и какво има да свърши. Син човечески, казва Исус Христос, дойде да подири и да спаси погиналото. Лука 19 глава 10 стих. Ако наистина ще се обожаваме и охристовяваме, както днес е модерно да говориме, то ще трябва да ни става неудобно, брати и сестри, от топлото, уютно и приятно състояние сред атмосферата на храма. Да тръгнем и да потърсим душите, останали в студа, сред опасности и мръсотия, означава да следваме Христа, да бъдем Негови не фалшиви и лицемерни, а истински спътници. Амин. И така, брати и сестри, Бог да ви благослови. Благодаря ви за вниманието и се надявам, че тази вечершната беседа ще извика във вас някои мисли и чувства, защото на нас ни е необходима наистина една промяна, и то сериозна. Цялото общество очаква от църквата, очаква от хората. И когато църквата наистина започне да прави нещо, ние виждаме, че ние не сме научени да ходим нито на църква, нито да сме близки с църквата, нито да сме в услуга, бих казал, на църквата и на Божието дело. В същото време всички ние считаме, че сме си християни, че сме си православни, че всичко ни е наред и нямаме никакви проблеми. Но крайна сметка оказва, че не е така.
Защото не можеш с един крак да си в църквата, а с другия крак да не си, примерно. Или ще си в църквата, или няма да си в църквата. Ако си в църквата, трябва да се съобразяваш с правилата, които сам Бог е предоставил, за да следваме. Ако не искаш да се съобразяваш с тях, тогава считай, че не си в църквата и някой друг, а не Бог, ще се погрижи за теб и за твоите проблеми, за твоя живот, за твоето бъдеще, за твоето щастие, за спасението на твоята душа и за вечният ти живот всъщност. Затова нека бъдем наистина внимателни в това отношение. И второ, пак бих казал, страшно е, че ние сме малко станали така затворени. Страшно е, че ние не се отваряме към другите. Преди една година или две, или не си спомня кога, бях в една църква, бяхме поканили. Направим впечатление, че църквата, евангелска мисля, че беше църквата или 50-та, беше пълна с цигани. В началото мен това ме шокира, защото се задейства този рефлекс, който ние всички имаме по отношение на циганите. Но това, което ми направи ужасно впечатление, интересно, забележително бих казал, видях някакви циганки, млади, невероятно, които си бяха извадили тетрадки и най-внимателно пишеха с химикалките това, което пастор им говореше, цитатите, и всички си носеха в другата ръка Библията, нали, отворена на определената страница, и тук и си пишат. Викам, Господи, аз не съм виждал такова нещо, макар че съм израснал така в тези райони, там където живеят много цигани и съм учил даже цигани. Това е начинът те да станат като нас, да бъдат приобщени полека-лека. Ние сме един много съхранен народ в етническо и расово отношение, бих казал. Тук в България, нали, няма все още толкова много цветнокожи и други, но ние трябва да ги приемаме. Те не са по-лоши от нас, вярвайте ми. Не говоря само за циганите, говоря и за негрите, и за китайците, и за другите. И там има добри, има лоши, има добротворци, има и злосторници. И затова Бог не прави разлика. Той е създал всички нас, качил ни е тук на кораба и ние плуваме и летиме с него и трябва добре да се отнасяме един към друг и да намериме път един към друг, защото Бог е дошъл за всички нас. Бог е увиснал на кръста за спасението на всички човешки души, а не само на моята и не само на твоята или на вашата, а за всички нас. За другия път, за да завърша, искам да ви кажа, че ще приготвя една беседа върху молитвата на Йов, праведния Йов. Чували сте за праведния Йов? И бих ви казал за домашно, просто ви моля, тя не е малка така, тя 42 глави са книга Йов. Ако можете, прочетете цялата книга Йов. Това е най-старата книга в Библията. Книга Йов, никой не знае нито кой е написал, нито кога е написана. В нея няма нито една податка за еврейския закон, по принцип, което говори, че тя е списана много преди Моисей, което ни връща много-много, нали, хилядолетия назад. В нея има невероятни откровения, просто чудесни откровения, които ви моля просто най-внимателно ги прочетете. И другия четвъртък, значи това е на 10-ти всъщност, нали така? Четвъртък, не съм погледал календара, днеска е трети, тогава ще е 10. Ще говорим върху тази молитва на Йов, която тогава ще разберете къде. Но обърнете най-много внимание на първите няколко глави и на последните. Първите 3-4 и от 37, примерно, на там. Благодаря ви, приятна вечер и Господ да е с вас. Амин.